някой от скрип и ще те направя ротив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от Vbox 7, аз съм Venom 9.1 и днес ще тегля томбола номер 2. И както виждате, това са тук са всички участници, дето ще участват в томболата. Тук всички, дето са приети в томболата. И да, ти дето са приети в томболата, как ви кажа, те ще са много готини и ще участват един месец в програмен период в Бекрис. Ако им хареса с Бекрис, ще остават за Wing Bakers. Ако ние ни хареса, остават за Wing Bakers. Това е random.org, всички си го знаете. Избираме максимум 6, нали така, Чък Норис, ето го, Чък Норис 6, ако изтегнем 6, пак теглиме. Та, не сме избрали много хора, проча бяха 20, но да, просто избрахме най-добрите, за да не съжаляваме, ако ги избереме. Ето го, Часовик, Санка, ето тук нещо, че фалшификат, Generate, ай, Generate! И победител, даме Славинко, победител. Победител е номер 5, Любо, и сега ще му напишем ли съобщение в V-Box, ето, тя как се пише това. Така трябва да се пише, омагая, добре. И сега, да, това е профила, надявам се, че съм го цял, да, това е профил му, сигурен съм. И ще му напишем и съобщение после след клипа и това ще в момент довиждане. Аааа, yeah!